Здравейте, приятели, партньори и всички, които наричате България свой дом. Както повечето от вас вече знаят, през последните 10 години пътят ми и работата ми бяха водени от един единствен ангажимент – да подкрепям майките, родителите, семействата в България, както и цялата мрежа от лидери, лекари и всички, които оформят тяхното бъдеще. През всичко, което изградихме заедно, едно стана напълно ясно. Истинска промяна се случва само тогава, когато създадем пространство за откровени разговори. Сега, когато България преминава през време на преход и докато всички ние сме изправени пред толкова много напредък и възможности, но също така и доста предизвикателства и несигурности, този ангажимент е по-важен от всякога. И въпреки, че моят професионален път се промени, разговорът за семействата и поставянето им на първо място остава същия. Вие продължавате да се свързвате с мен, задавате ми въпросите си, споделяте ми предизвикателствата, историите си и за това днес аз отварям пространство да продължим този разговор заедно. Тук съм да ви чуя. Искам да разбера вашата история. Кажете ми какво беше вашето лично преживяване, какво не ви достигна или пък ви липсваше, къде се намирате сега и от какво се нуждаете. С тази покана се обръщам към абсолютно всички, с които пътищата ни са се пресичали през годините. Около тази една тема, която ни свързва. И като казвам всички, имам предвид майките, родителите, лекарите, партньорите и всеки един човек, който е посветен на бъдещето на живота в България. Споделете ми тук или лично, нека дори се видим. Без формалности, форматът изобщо не е важен, единственото важно е да е истинско. Бих искала да уточня, че това не е обвързано с нито една медия или стара структура. Обвързано е единствено и само с продължаването на моят ангажимент и с това да се вслушам и ясно да чуя какво наистина означава подкрепа за майките, за родителите, подкрепа за живота и за бъдещето на семействата в България. Нямам търпение да се свържем отново, да се чуем, да се видим и да продължим напред заедно.